Антарктида, както е друга планета, тя те привлича. Тя е като една любовница. Бяха истински пионерски години, защото живеехме точно в това куче, един фургон. 6 души, 10 души на 18 квадрата с дажби за храната и на мускули, и на български инат продължихме. Аз мога да кажа, че съм щастлив човек, защото се сбъдват мечтите. Първата ми мечта да стъпа на Антарктида се сбъдна и построихме българска база. Венеца на нашите антарктически усилия. Това е нашия български научно-изследователски кораб. Когато той вече плаваше към Антарктида, аз не можах да се включа, което беше действително, очите ми се пълниха със сълзи. За мене, който съм бил вече, може би, 35-36 пъти на този леден, най-изолиран континент на Земята, той за мен е една друга планета. Не случайно аз го наричам Белия Марс. Но Антарктида, както е друга планета, тя те привлича. Тя е като една любовница. Не случайно за мен тя е ледената ми любов, но аз не съм го измислил това. Още англичаните, които са откривали този континент в началото на 19 век, кръщават White Mistress, защото тя те завладява с тази девствена красота, с тази чистота. Там хората живеят в едни изолирани общества около полярните бази и се срещат помежду си, между база и база. Там някакси човешките отношения са много чисти. Те са толкова чисти, колкото е чиста и природата около тебе, не замърсена. Просто там забравяш за пари. Забравяш тази завист, която имаме в нормалния свят. Там е преди всичко приятелството, там сме едно семейство, всеки помага на другите и гледа да е полезен с каквото може. Антарктида е най-далечният континент. Той е най-отделеният континент от всички останали континенти. При това той е заобиколен един много студен Южен океан. Той привлича хората от това, защото го има. Хората се стремят да достигнат недокоснатите места на света. Именно затова и Антарктида, като един цял континент, който е 1/10 част от земната повърхност. Той не е малък континент, по-голям от Европа, по-голям от Австралия, е бил като магнит на експедициите, търсещи тази тера инкогнита, тази непозната земя, която още древните гърци са предполагали, че съществува около Южния полюс. Антарктида е нашия свят, света на бъдещето и света и на българите, защото ние вече там имаме база, всяка година имаме експедиции, научно-изследователски кораб, така че се включихме ние българите в този щурм на човечеството да изследва този континент, който е един лакмус на климата. Той е континента, който ще даде ключа какво да правиме, за да се бориме с климатичните промени, които водят до изменение на температурата на океана, изменение на океанските течения, които са пагубни за милиарди хора по света, не само милиони.
Антарктика има някаква необикновена сила да привлича хората. За мене, аз се връщам, защото там ме тегли тази чистота. Чистота на природата, тази недокосната природа и най-вече отношенията между хората. Защото ти отиваш там с хора, които са, както се казва, от една кръвна група. Просто имате еднакви виждания за живота, за света. Някакси не всеки ще се съгласи да отиде така, както ние отиваме. Защото ние отиваме да вършиме работа. Ние отиваме като част от една национална експедиция, която има строго научна програма. Имаме задача да поддържаме нашата полярна база Свети Климент Охридски, която е едно цяло селище. Комунистическия строй в България за едни беше доста добър, защото той възпитаваше някакси да не се работи много. Тоест и да работиш много, и да работиш малко, ти взимаш едни и същи пари. Имаше някаква сигурност, която даваше, но бяхме затворени в един лагер. То не случайно се казваше социалистически лагер. Не можехме да пътуваме. Нямахме паспорти, имахме едни зелени книжки, а когато искаш да отидеш до социалистическа страна, ти даваха специално едно удостоверение да може да излезеш извън граница. Но мен лично много ме е потискало това, че не можех да опозная света. Бях доста свободолюбива натура, още съм. Не се е изпарил свободолюбивия ми дух. България вече целият социалистически така наречен лагер при комунизма усещаше своя крах със своята икономика, че е разбита от политическото състояние тогава на света. И тогава почна да се разчупва този лед, тази желязна завеса, която беше спусната между нашия лагер и останалите страни. Тогава почнаха да се канат и чуждестранни учени, които да изнасят лекции. Не бяхме така някакъв концентрационен лагер, както беше в началото. Аз бях щастлив, че бях преподавател в Софийския университет. Все пак това е алма матер, това е двореца на знанието, на обучението, на образованието. И тогава се предстоеше честване на 100 години от основаването на Софийския университет. Това е 1988, тъй като той е основан 1888. И при комунизма обикновено се организираха някакви прояви, свързани с някакъв юбилей. Аз исках нещо да направим такова, което не е правено, което българите не са го правили. И гледам, на Антарктида са били само двама българи, които са били в състава на съветските антарктически експедиции. Но някакси да има българска експедиция, да има някаква научна програма да изследва, нямаше такова нещо. И викам, що па да направим една експедиция в Антарктида. Написах едно писмо до замректорът, че ние, младите геолози, биолози в университета, искаме да направим научни изследвания и една експедиция до Антарктида за 100 годишнината на Софийския университет. Пратих го аз това писмо. Това писмо, между другото, се пази. Той е има музейна експозиция в Националния исторически музей. На машина, разбира се, написано. И казах аз на моя ученик, ето, това сме решили да отидем до Антарктида. Той каза, доста налудничево звучи, как ще отидете на Антарктида. Той вика,
действайте, ние няма да ви пречиме. И това беше най-доброто, което можех да получа, защото той спокойно можеше да вземе писмото и да го фърли в кочето. И да каже, я си гледай студентите и тук научната работа, какви са тия идиотщини, ще ходите в Антарктида. Следващия ректор на Софийския университет, който беше, професор Иван Илчев, той беше на специализация в Щатите в един университет. И аз му дадох едно писмо, като заминаваше до един професор Елият, който беше ходил с US Antarctic Program, американската научна програма, около 10 пъти в Антарктида. И аз му дадох едно писмо, че не искаме да ходим в Антарктида българи. И той го взе със себе си и го даде директно. Да не съм го пуснал по почтата. И хоп, получавам отговор аз от този Елият. Разбира се, след един месец, докато дойде това писмо от Щатите, при това е прочетено доста пъти от който трябва, къде ще получавам аз от Щатите писма, въпреки че той от университет. И той пише ми, да, ама ние не работиме там, където вие искате, остров Александър, там работят англичаните. Те са мои приятели, ето ви адреса на Майкъл Томпсън, той е шеф на геоложката служба на British Antarctic Survey, службата английската, пратете му на него писмо. И пише аз едно писмо, че искаме. И ме викаме само писмо. Питам го ректора, защо не го поканим да изнесе една лекция Майкъл Томпсън, как работят англичаните в Антарктида, каква геология има, нали сме геолози, много ще бъде интересно. Той вика ми, пиши му, ако иска да дойде. И Майкъл Томпсън пристига. Изнася лекции, ние го разкарваме из цяла България, из местата, където са интересни за геологията. И на тръгване ректора се взима довиждане с него и ме пита, да е нещо да го искаме. И викам да покани двама души с тяхната експедиция. И изведнъж, само след 10 дена, получаваме писмо, да, ще вземем двама геолози с голямо удоволствие да участват. После го питаме, Майкъл, как толкова бързо така се реши? То Foreign Office, като разбра, че българите, най-близкия сателит на Съветския съюз, искат да ходят в Антарктида с англичаните, разбира се, ги взимайте, трябва да разбере каква е тая работа. Но КГБ не спи. След една седмица се обаждат от Съветския институт за изследване на Арктика и Антарктика с една заплашителна... Не се обаждат по едно, пращат една нота направо на ректора. Каква е тази работа? Вие ще ходите в Антарктида с англичаните. Ние ще ви построиме база, откъде да знаеме, че искате да работите в Антарктида. Веднага тия двамата, дето ще ходят с англичаните, да идват в Ленинград. И те казват, какво искате? Викам да закарате 2 къщи, да почнем началото на наша база. Ето, ние ще ходим на остров Александър. То, разбира се, няма проблеми. И така тръгна всичко. Бяха истински пионерски години, защото живеехме точно в това куцо куче, един фургон, направен за дървосекачите ни в Коми. 6 души, 10 души на 18 квадрата с дажби за храната и на мускули, и на български инат продължихме. Така почнахме да събираме нещата, пъзела да се събира, но абсолютно частно. Колю Василев, мой приятел, който беше като лекар в тази експедиция, той е гинеколог, но участваше като лекар на тази втора експедиция. Ние бяхме само 6 души. Масларов, който му викахме Губи, той не знам, що така го кръстихме прякора Губи, който беше нарочен за готвач. Иначе той беше компютърен специалист. Него го включихме. Той беше много близък с моя предишен колега Борислав Каменов. Ето, станахме 3 и разбира се, трябваше да взема някои, които разбират от тежки условия. Взех Кузман Тухчиев, който 10 години
беше работил като управител на космическата станция на Мусала. Така че той правеше от нищо нещо. Разбираше от двигатели, от какво ли не, от електричество, от дърводелство. И другия ни, освен доктор Никола Василев, беше Крум Велчев, който беше метеоролог. Все пак взехме един учен, да не е геолог, аз и Борислав, Крум Велчев, който беше много запален планинар, с скиралите участвал. Така че това беше групата ни от 6 души, които скочихме в ледената пас на Антарктида, без да знаем къде отиваме. И това беше една много така инфарктна експедиция. Първо, нямахме добро оборудване, добри облекла. Аз няма да забравя, когато кораба стигна пред Ливингстън, пред нашата база, то вече беше станало тъмно. Навлякохме едни зелени гущерски облекла, им казвахме, защото това бяха противохимични, зелени, гумени облекла за бойните отровни вещества, да си слага армията, когато имаме атака от зарин, зоман при бойните действия. Това са бойни отровни вещества и се слага противогаза и тези гумени, зелени дрехи. Испанците ни гледаха като някакви изкопаеми, защото те бяха с едни мустанги, тогава един мустанг струваше $1000. Не можехме и да мечтаеме. Нас цялата ни експедиция беше 10 000. Цял месец живеехме на палатки, тъй като нямахме пари, бяхме купили палатки, които бяха подходящи за къмпинг градина през лятото на нашето Черноморие, отколкото за Антарктида. Там нямаше душни, нямахме. Сглобихме един външен тоалет от камъни с един варел. И това беше, което имахме за задоволяване на нуждите си. Живеехме както полярниците в края на 19 век, а сега в края на 20 век попаднахме при тях. Как се живее, защото ние живеехме на консервите, които си бяхме взели даром от консервния комбинат в Пловдив. За да стигнеш на Антарктида с кораб, трябва да минеш през едни от най-бурните води на Земята. Това е пролива на Дрейк. За мен пролива на Дрейк е действително много легендарно място, тъй като няма такова място на света, което е отворено между два континента. Това е между Антарктида и края на Южна Америка, т.е. Патагония и огнена земя, което е една фуния, където се сблъскват два океана – Атлантическия и Тихи океан. И то е едно сборище на ветровете. Знаеме, че вълните се дигат, когато има силен вятър. А там непрекъснато има силен вятър, така че винаги има вълни и корабите се лашкат като черупки, особено когато минава някой циклон. Аз съм щастлив човек с тези всички моите пътешествия в тези краища на Земята, защото не ми става лошо от такива бури в тези океани. И в най-голямата буря мога да се разхождам в кораба, въпреки че едва седиш на едно място, вътре всичко се чупи. Аз съм преживял бури с крен над 45 градуса, което е така ляга кораба. И вътре всичко се труши, столове, маси. Но пък настава една голяма радост, когато преминеш Дрейк и влезеш в пролива на Бигъл, който е едно от най-тихите води на Земята, и тогава всички излизат от каютите и се поздравяват. Добре дошли в света на живите.
Цели 30 години, когато нямахме наш кораб, който да ни превозва, ние използвахме кораби и самолети на други държави. И как ги използвахме? По приятелска линия и по това дали има места на тези кораби, които не са заети от техните полярници. Така че ние си бяхме едни истински стопаджия, взимаха ни тези, на които им бяхме симпатични и които имаха останали свободни места в корабите или самолетите си. Така че ние си бяхме едни антарктически стопаджия в пълния смисъл на думата стопаджия. Да се прави наука тогава в България беше огромно предизвикателство. В първите години, не само и в първите, и при строежа даже сега преди няколко години на новата ни модерна научна лаборатория, ние сме го правили със собствените си ръце. Даже в първите пионерските, българските пионерски години се е налагало всеки да прави това, за което не е учил. Всеки бърка бетон, всеки носише гориво от плажа, където всеки беше задължен, няма значение какъв е професор, механик, какъв ще да е на базата, трябваше всеки ден да занесе 40 литра в 2 туби по 20 от плажа до базата, за да захранва генераторите. Така че всеки е правил непривични за него неща. Всеки дава ръка да помогне на другия. Така сме си построили двете къщи. Нямахме нито маниту, нито някаква машина, която да дига панелите. С въжета и полиспасти дигахме панели по доста тежки, по 100-200 кг, които бяха покривните панели на пирамидалните ни къщи. Така че с нашите ръце всичко е правено и затова ни е мило и скъпо, защото сме го правили ние. И затова, когато дойдат испанци, когато дойдат колумбийци, когато дойдат чужденци на базата, те казват, това вашата база има сърце. Защото ние сме си оставили нашите сърца там. Както се казва, имаме българите една поговорка, тя може и да не е само българска, апетитът идва с яденето. Почнахме с 2 души с британска експедиция, 4 с руска, после 6 самостоятелно и непрекъснато желаещите да участват в този български щурм към усвояване на континента се увеличаваше и в момента всяка една експедиция достига до 40-45 души, от които поне 15-20 са чуждестранни учени. Аз мога да кажа, че съм щастлив човек, защото се сбъдват мечтите ми. Първата ми мечта да стъпа на Антарктида се сбъдна и не само стъпих, и ми всяка следваща година отивах отново и отново и отново и построихме българска база, която вече е цяло едно селище. И вече накрая венеца на нашите антарктически усилия, това е нашия български научно-изследователски кораб. С него ние се приобщихме действително с нациите, които изследват Световния океан, към морските нации. А сега в момента наш кораб с наш екипаж прави научни изследвания с български и чужди учени в Световния океан. Ние сме вече уважавана държава много в изследването на антарктическите води. Ето както миналата година нашия кораб стигна до остров Смит, не само стигна, има 2 групи, едната през месец януари и другата през месец февруари, успя да стъпи на острова. Почваме от Южния залив на остров Ливингстън, като разчета в ранни часове на следващия ден на 12 да бъдем
в средната част на остров Смит, от неговата източна страна, откъдето ще започнем с безопасна скорост да извършваме опознаване на брега в северно или по-точно североизточно направление, като при опознаване на бряг, който е подходящ за слизане, евентуално ще бъде извършено, така да кажем, контролно слизане или приближаване до този бряг, да видим дали е удачен за пробовзимане и слизане на него. Това е един недостъпен остров, на който са стъпвали само 4 досега експедиции, и то основно с цел покоряване на неговите девствени върхове. Един от първите геолози на остров Смит. Този остров сме го гледали само като един призрак в далечината, в редките моменти, когато имаме слънчево и хубаво време от нашата база на остров Ливингстън. Така че това е за мен един исторически момент да стигна с наш кораб, с такава голяма група изследователи, българи, да стъпиме на остров Смит, който е най-недостъпният остров от архипелага между Шетландските острови. Ние полагам основите на научното изследване на остров, който е едно бяло петно в геоложката наука на Южните Шетланди и на Антарктическия полуостров. След придобиването, да стане наша собственост, след всичките битки с институции, този кораб все пак да бъде ремонтиран, да стане действително годен за плаване и работа, както през целия Атлантически океан и Южния океан, и да стигне до българската база, бяха много усилия. Само че трябваше да влеза за една операция на един тумор в белия дроб. Мислих, че всичко ще мине и след операцията ще мога да замина, само че така се случи, че се получиха усложнения след операцията и аз бях принуден да остана в София. Това беше голям удар за мене, защото това беше моята мечта. Аз не се страхувам от смъртта, защото никой не е избягал от нея. Така че рано или късно тя ще дойде и да се страхуваш и да не се страхуваш, няма да отложиш този миг, когато тя трябва да дойде. Разбира се, всеки иска да живее колкото се може повече, но това не зависи от нас. Като ученик и още много малък, още от 5-6 годишен, се заседявах много на Варненското пристанище и гледах моряците, които слизат от корабите, които ги чакат техните близки, как се прегръщат, целуват. И си викаме, това е живота. Това е да ходиш, да виждаш чужди земи, да се срещаш с други хора и после да се връщаш. Да има кой да те чака. Вие не случайно, аз още от 19 годишен избрах да бъда геолог. Тоест, това по презумпция, теб цяло лято те няма. Ти си избрал да не бъдеш в семейството си. Аз не мога да си представя живота, да хода на работа в 8 часа и да си тръгвам в 5. Аз съм човек, който не е домушар.
Аз живея с това да пътувам. Пътя е в мене и аз съм в пътя. Ще бъда така, докато дишам на този свят, докато мога. Това да се застоя повече в София за мен е равносилно на трагично обстоятелство. Когато ходих на експедиции в началото, експедициите бяха доста дълги. По 5, по 6 месеца. Как се живее с мене? Сигурно се живее трудно. Но това е въпрос на нагласа и въпрос на другия човек, който е до тебе. Ако не ме понася човека, който е до мене от това, че аз трябва да пътувам, работата ми е такава, че няма да бъда вкъщи, просто аз няма да бъда с този човек. Има много снимки как се вкопчва в мене дъщеря ми и не ме пуска да тръгна към транзитна зала на самолета. И сигурно е било тежко, разбира се, но все пак поемаш един риск, когато си решил да ставаш гражданин на света и да покоряваш нови земи. Какво да кажат експедициите, какви в началото на века, какво да кажат, като по 2 години и половина ги е нямало въобще от дома. Не са го правили за пари. Какво да кажат тези, или хората на Магелан, или хората на Колумб, или хората на мореплавателите, които са откривали света, те ги е нямало с години. Моят истински дом е света и там, където са моите близки, приятели, където е моето семейство. Когато съм в Антарктида, моето семейство са хората, които са там. Но когато се върна в България, разбира се, че искам да видя близкия човек до мене, искам да видя децата си. Това е верно, но като поседя 1 месец, ме тегли пак. Тегли ме пак на юг. Тегли ме далече някъде. Просто това е до натура, това е до усещане на света. С присъствието си на Антарктида България доказа, че е част от света. Защото обикновено ние, българите, винаги мислиме и сме с едно понижено самочувствие, че сме една малка държава, че сме тук забити в югоизточния край на Европа, на границата между Европа и Азия. А с това, че сме на Антарктида, ние доказваме, че сме част от всички велики нации, които са там. А там са всички велики нации. Ние имаме равно право на вето, заедно с Китай и с Съединените щати. Може да спреме всяко едно нещо, което на нас ни се струва, че не е правилно, с нашия глас против, само нашия глас. Мораториума върху експлоатацията на минералните ресурси на Антарктика изтича през 2048 година, т.е. само след 23 години. А това е един много важен мораториум. 1948 година, т.е. след 23 години, ще се съберат консултативните страни и те ще решат с консенсус дали да бъде продължен този договор или по някакъв начин ще бъде разрешено, дори и частично, използване на минерални ресурси от този континент. Но тук седи въпроса, ако ще се експлоатират, трябва да се експлоатират така, че да не се замърсява тази уникална среда. Човек не се е спрял никога и пред нищо, когато има печалби и когато са му нужни минерални ресурси. Аз не съм оптимист, че този континент ще остане такъв какъвто е, защото през моя поглед за 35 и повече години той се променя много бързо.
много повече населен, с много повече бази. Остров Кинг Джордж, където има писта за самолети, там има бази на над 8 държави, което го прави един населен остров, с църква, с банкомати. Това не е Антарктика за мен. Така че променя се много бързо. А след още 20 години ще се промени още повече. Но мечтата ми е да не го комерциализираме, поне ние, българите, този континент, и да се запази това чувство за приятелство, да бъдем действително едни хора на нашата планета, част от цялото човечество, но и да пазим и да знаеме, че това е българско, че е построено с много труд, от много хора и да бъдем част от тази недокосната природа и да я пазиме такава недокосната и за бъдеще.